появите на в кампанията като едно от малкото неща, които са конкретни, ангажирани, има хъс, има страст и прилича на политика. Хората, които сме се събрали да го подкрепим, изповядваме еднакви или много сходни политически възгледи в центъра и дясно от центъра. Мисля, че сме отговорни, че сме патриоти, че казваме нещата си всички имена по всяка една тема, колко ще да полезна. Примерно ромския въпрос. И това ме отличава доста от останалите. В предишния мандат казахте, че Възраждане много често са гласували заедно с ГЕРБ. Продължавате ли да го твърдите? Да, продължавам. Той статистиката също показва това нещо. Обаче аз лично съм чувала, как той казва, тук за всички предложения на ГЕРБ гласуваме за. Включително съм го питала защо това трябва да го правим. Защото аз съм протестирала срещу ГЕРБ. Кой координираше тая работа между Възраждане и ГЕРБ? Десислава Атанасова доста често идваше в нашата стая, както и господин Костадинов съм го виждал често да говори с хора от ГЕРБ. Какви са били разговорите? Това не е нормална политическа практика лидерите на групи да се срещат да обсъждат? Особено, не съм го виждала да говори примерно с лидерите на БСП, на ПП, на ИТН. Вие гласувахте ли с ГЕРБ? Партийната дисциплина налагаше каквото каже лидера, точно това да се направи. Никой нямаше право на собствено мнение като народен представител да реши дали да подкрепи или не някой законопроект. Когато гласувахме закона за съдебната власт, и тогава той ни каза, едната част от вас ще гласуват за, другите против, за да могат да се харесаме на съдиите. Си спомнях какъв беше случая, дъщеря му родена в България не може да получи българско гражданство. Безумие, аз съм чела писмото. Просто защото родителката, майката, не е българска гражданка, а съветска. И момичето беше заплашено от екстрадиция в една несъществуваща държава Съветски съюз. Европейска практика е хубаво нещо. Една от европейските практики е европейските заплати, които са по 1000 евро. Аз и на вас ще кажа, и на другите хора съм го казвал пак. Тези хора не правят добро на българския народ, защото ви плашат. Защото създават един изкуствен, измислен, излишен враг. Пък то няма такова нещо. Просто се опитва да се хранят от човешките страхове. Демографската катастрофа е най-сериозният проблем на България, защото от нейното преодоляване зависи това дали България ще продължи да съществува като държава. За последните 20 години България изгуби 2 милиона души. По 1 милион на всеки 10 години. Ако преди 20 години ние се чудихме кога ще се роди 9 милионния българин, сега в навечерието на преброяването, което ще бъде в началото на 2011 година, ние се чудим дали сме останали и 7 милиона в държавата. С този темп на обезлюдяване, с този темп на обезбългаряване, след не повече от 20 години българите ще станат малцинство в собствена си държава. Здравейте, българи! България, това сме ние българите. България, това сме ние патриотите. България, това сме ние. Националния фронт за спасение на България.